Ето го инструмента, колеги. Ето и се казва инструмент за търсене на злато, златни синджирчета, парички. Е, сега ще изпробваме новата техника тук. Е, те се събират парите отгоре. И хем почувствате плажа, и арендатора няма да ви се кара изобщо. Гледай каква кръста. Как няма да обича арендатора? Така. О, братешко тук. Може от двама да се дърпа. Да видим улова се. Има ли нещо? Тека, гледам само мидж. Е, така. Инструмента подлежи на доработка и тук по едни дълги дръжки. Да, също да, че е така инструмент. Готов?